117. Мисля си, какво ли би се случило, ако не успеем? Ако се подадем на шикалкаването, протакането, усукването, хвърлянето на прах в очите, демагогията, манипулацията, лъжите им. Ако приемем на сериозно, че на правителството му трябвали 6 месеца, за да осъществи плана Орешарски. Ако депутатите излязат в отпуск и ние се събираме и викаме пред празната сграда. Ако последва един нетърпимо сахарски горещ август. Ако на медиите им наложат забрана да отразяват протестите. Ако правителството продължава да решава социалните проблеми с пакет от социални мерки, енергийни помощи, първокласници, намаляване на ток с 1% дърва за огрев, пакет от мерки срещу младежката безработица и други всевъзможни мерки. Ако се изморим, ако се отчаем, ако престанем да виждаме смисъл, ако постепенно с всеки следващ ден започнем да ставаме все по-малко и все по-унили, все по-обезнадеждени, ако чувството ни за общност, за еуфория, за смисъл, за заедност се разпилее, заради отпуските, ваканциите, лятото, жегата, август, ще вървим по Раковски и Орлов мост и ще си спомняме как сме вървели на шествието. Колко е било оглушително, колко е било утешително, как сме били много, как сме живели с надеждата, с упованието. Ще вървим по Раковски и Орлов мост сами, по-отделно. А безизходицата и чувството за провал ще се заседнали в гърлото. Ще наблюдаваме правителства на някой нов Беров, на някой нов цар, на нови тройни, четворни, десеторни коалиции, все по-чудовищни, все по-уродливи. Апатията ще се разраства. Мерзостта на запустението ще обхване цялата страна, не само селата, а и градовете. Поколение след поколение ще викаме долу БСП. Колко ли поколения ще трябва да минат, които да скандират все същия лозунг? Преди 23 години, когато викахме по площадите, нашите деца се раждаха или бяха съвсем мънички. Сега те пораснаха и именно те са движещата сила на протеста. След нови 23 години, техните деца вече ще са пораснали. След нови 23 години, именно те, техните деца, децата на нашите деца ще бъдат движещата сила на онзи бъдещ протест. А ние, ако сме живи, ще ги гледаме от балконите и сигурно ще плачем. Ще плачем за онези 2 пъти по 23 години, които са всъщност най-добрата част от живота ни. Ще плачем за тези 2 пъти по 23 години, в които едни крадливи, арогантни, нагли хора безскрупулно открадват онова, което се дължи на нас. Открадват го пред очите ни, крадат и едновременно с това ни уверяват, че не само, че не крадат, а дори не облагодетелстват чрез своите действия, чрез своето височайше присъствие. Че без тях, без БСП и ДПС, ние сме в хаоса, в етническата бездна, в мизерията, в смъртта, че благодарение на тях ние съществуваме. Още нови 23 години шаманските заклинания от времето на комунизма ще тегнат над България и ще прогонват всички енергични, достойни и доблестни хора извън пределите й. Те ще ни подкрепят от всички градове на земното кълбо. Ще се събират заедно пред посолствата. Ще ни изпращат снимки и окружителни думи. Ще плачем. Защото най-вероятно след 23 години Белене ще бъде изградено. Членството ни в Европейския съюз блокирано, волята на Русия възстановена, свръхнеизгодните договори, подписани дългосрочно, а ние ще бъдем присвоени и поставени точно там, където винаги сме били и ще изпълняваме послушно имперски поведения. Не! Това беше само моментна, катастрофична визия. А аз усещам, зная и предчувствам, че тя няма как да бъде изпълнена. Преди 23 години ние бяхме излъгани. Защото не знаехме, нямахме понятие от мащаба на този организъм, на това зло, олицетворено от партията Столетница и нейните сателити. Не подозирахме неговите механизми, не можехме да повярваме на гигантската машина за манипулация, която тази организация притежава. И още нещо, с което искам да опровергая, да зачеркна тази визия. Веднъж са година. Гражданската ни енергия не може да се върне обратно в онова латентно състояние, в което уродливите коалиции я упойваха. Протестът може и да се тихне през август, но той непременно ще избухне с нова сила през септември. Екзистенциалната ни непоносимост към тях е очевидна и безкомпромисна.
Тя е категорична и крайна. Защото беззаконието не може да трае вечно. Рано или късно то се сгромолясва и отнася с мръсните си води своите лидери и своите изпълнители.